Сега да ви питам за тайни в треньорството, но как, какъв е вашия подход? Не, тайни няма, но аз ви казах, аз много комуникирам с играчите и искам от всеки един играч да дава оптималното. И когато се разбере този играч къде е неговия лимит, това е много важно, за да се да му се даде такава роля в отбора. И той да може да дава всичко от себе си. Това е нещо, което съм направил, което за мен не е нещо, кой знае какво специално.